наказателите на Ихтиман. Сяка мајка Иво Боса не ражда, тој е вълк единак, шампиона на Ихтиман, наказателя на Ихтиман. И специјално за фуни машината Јаша бре Иво Барвалеја, Иво патрона. Сяка мајка Иво Боса не ражда, тој е вълк единак, вали грми на Иво патрона. От Ихтиман пак му върви. Върви Иво Боса, всичко сам постигнал, сам се издигнал. Има жена, къща, палац и най-красивите деца. Она и Баро, а не Ихтиман. Поздравява фуни силата за наказателите на Ихтиман. Сяка мајка Иво Боса не ражда, тој е вълк единак, шампиона на Ихтиман, наказателя на Ихтиман. И специјално за фуни машината Јаша бре Иво Барвалеја, Иво патрона. Сяка мајка Иво Боса не ражда, тој е вълк единак, вали грми на Иво патрона. От Ихтиман пак му върви. Върви Иво Боса. Върви Иво Боса, всичко сам постигнал, сам се издигнал.